Attention, the following video is going to totally kick ass. If you enjoy any of it and or have a large penis, please click the like button below. Enjoy. Така, Данчо намира диаманти, докато бях в Кинефа. А колко време бяха? 15 минути. 15 минути бях в Кинефа и на друго място ходих. Гив! Да падна в лавата. Напри конденсър. Знаеш как, къде бяха забутани човек, аз как ги видях и се радвай. Да, сега, алхимикал чест. Аз ще направя алхимикал чест. Докато ти ги извади диамант. Ако мислиш, че са гивна, ти видиш хифър. Не, не са. Не мога гледам, защото нали слязва. Да, бе, виж сервера. Ауф, шибаните дъстове. Тия дъстове май се крафтваха, доколко помня. Копър дъст, ли? Оверайн дъст. Едно... Давай, ти се крафтват тез. Значи, едно кол и 100 кобълстон. Направи ми ги тия всичките, моля се. Всичките? Да. Чест, аз... Едно айрон и едно редстон деца и... Аз ще направя този... Уууу, един даймонд и едно кол. Шит. Дай на кол. Аз ще взема две кола всъщност. Те знам що. Аз ще направя едно и с айрона. Тако беше айрон и рец. Аз ще направя само едно кола. Окей, това е рейди. Това иска да вира. Чарджет на макс. Какво чардж на макс? Кола? Нищо, говоря си. Ха. Аз имам също. Сега тук да съм да свърши малко работа. Бате, ти едно нещо не мога да свършиш. Да, ама намерих диаманти, нали? Да, си гивна. Виж ли? Къде на видео, сега не ми се отваря конзолата. Пък сигурно ще си я наспамил с клия. Значи не съм ги гивкал, бе. Добре. Ау, мазафака, Данчо, дай едно чаркол. Чули? Така, това исках. Кой искаш? Чаркол. Направи си. Пишиш да видиш как се крафтва ли? Какво? Пишиш да видиш как се крафтва чаркол. Това беше добро, нали? Нали? Да имаме логове, брат. Сега той ко ми даре ръбър, ще се застелям. Ръбър вуд. Така, аз си седвам. Опа! Бате, Rubberwood като го смелят не ще ти дава Junglewood. Junglewood на всяко ми реп пръчки ще го изнасили. Yes. Кочен. Свинщина. Кочен, свинщина. Две стоун. Тако са едно даймонд и две айрон, доколко помня ги имам, не. Ще питам за кой си успял да изкъпиш айрона. Прослодият се спа. А дай честа беше тук, като посилката да се сетя. Окей, майка му дай, ти трябва да са в шибан ордър. Ко? Ти трябва да ги направиш в ордър. Нищо. Тъй, направих един алхимикал чест. Направи ли? Да, чест. Fuck yes!
Кондесъра. Сега ще си нещо, другото. Данч? Да, още 3 диаманта, какво ще кажа. Дай да ги размножим. А, фак! Дай ги размножим, да, нали? За майка. Добре. След малко ще ти заколозвам. Данчо, ти го навра ли ти го задника? Кое? Ти. Аз да си навра ли ти? Ами аз стои. М? Не, бе! Джейк, сериозно, баналата не ми пука. Бани, ме. Няма да влизам повече. Навид съм. Дай ми, взима айтемите на всичкото отгоре. Разсисни щастие. Дай, влез да ми върнеш айтеми. Няма. Няма, ще влезам в твоето име, не че мога. Също бош. А, да. Не мога, бе. Скракнат, можеш. Да, и той ти не вече ми си скракнат, че you're fucked. Аре, трошка са 3 етапа. Окей, аз ще мютна Мика. Що? Ще отида до татка и след малко ще отида да ти опаковам презента. Тухла ли ще? Чи, знаеш колко ще ме заразва? Иван някакво да издълбай тухлата. Нали ми вика, че тухла ще ми подари. Ми издълбай тухлата и да пъхни някакви 100 лева вътре. Ти ще му ескейп. Хубаво, айде седни. Добре. Мама, мадафака, бом-бом. Бом-бом. Тей, сега не трябва да отвоя обсидиана и съм готов. На. Чая тия формат на GoPro-то за утре. Да му формат на картата. Малко сори за пилкането. Гаси се. А, така. И формат на квит видеото си ми останали вътре. А, така. Свърших една работа, която може да свърши преди. Аз всъщност снимам с GoPro-то или с 3D камерата на 2D. Аз ще питам някой, Данчо. А той готов. Да. О, много ми е интересно как ще го местя този чест. Дик! Дикс, джоен дикс. Що микрофон? О, фак, не микрофон, а камерата. Що камерата ми беше накриво и що микрофона ми се клати? Защото тежестта, дето трябва да е вътре, се е изкривила. Аз като го купих още тракаше вътре, ама... Чай, ето, с болтове ли? Ей, те болтовете под кръчета. Айде да я преместя отдясно. А, така вече няма мърда. Ротан флеша е 24 EMC, да. Той към алхимикал честа, за какво се ползваше всъщност?
Просто по-голям чест ли беше или можеше да реперва айтеми? Да, той можеше, ама като пъхнеш талисмана в репер. Мама лаванда бадамба папа мам. А, я чая про нещо. Някой тия дъсто. А не, не беше дъст, не беше коване дъст. Не беше дъст, там беше коване дъст, логиката на идиота. Добре. Значи само с крафтинг ресурсите. What? Да ти бъгна ту. Ааа. Ей го как се реперва. И ти дай чисто нов. Зато и трябва да е то по-хубавия с 8 минуси. Не. Тоя. Не. Тоя. Не. Две от сини. А така. А, тия дъстове стават за, просто за реперване, аз затова ги юзвам. Дам, че ще ме убия, ако го видите и клипче, ама нищо. Батери, кой пъха батери в рудите, бе? Ама, мадафакн дикс. Тя го дейна, ама да, я спя. Нефто и лего, той е на данчо, ето е моето. Yeah, bitches all my motherfucking bitches all creepers all day. Да, шибна крипера. Сега тук някакво мисля издълбая някакъв проход и да. Тоест крипер френдли? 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 Ой! The best. The best. The best ever bitches. The best ever bitches. Oh my god. Добре, никой не разбере. Oh my god. Луда работа, да скача на планината, я съм метна, я свърши той видео, че му мръзна. Тук Данчо и Кирия са без брат си. Няма етап са. Да. За рождения ден ще получа от единия или тухла, или нещо друго да те изненада. Предпочитам тухлата. Ще да мога го оцеля с нея. После, ама да. Има ли water тук някъде? Софийски акцент. Вие какво бихте предпочели между тухла и някаква мистери прайз до 50 лева някъде? Да, аз бих предпочел мистери прайз, ама в този случай тухлата, защото знам какъв е идиот. Да. Много разбира от компютър, ма иначе голям идиот. Марбъл. А, той е ревина, да е данчо. Прямо пъща се него. Да, има торчове в него, значи да. То се ревина. Да, съберем малко марбъл. Марбъл, марбъл, марбъл. Да копаме малко марбъл. Ако някой от вас мога прави оригиналния SpongeBob глас, да ми кажи. Защото вече оригиналния SpongeBob глас е деднал. И да. Както и войса на той Ice King от... как се казваш? От Adventure Time по Cartoon Network, не питай това да знам. Не, просто гледах едно предаване с Тус. И смеха на SpongeBob го прави много странно. И аз съм пробвам го направя. Лол. Горе долу става. Само не мога докарам пич
Пича на гласа. На гласа. И е много болезнено. Е, защото не го прав правилно. И аз запомпах. Какво се радваш? Звучи ли като спонжа бабата? Не. Знам. Да пробвам ли пак? Това само камико честа ли? Да. Данчо, да, ти можеш ли да се смееш като спонжа баба? И колко диаманта имаш? Нула. А? Нула. Сериозно ли бе? Да. Искам би... Не съм ги скъбил. Един има. Колко трябва още? Три. Мини айтъмс, нали? О, ма гае! Бате, спри се, бе! Не това. Спри... Не, сериозно, махни ги, защото ще дълпна. Сериозно, ти ми казва, че ще играем лъжите, пък сега ти си ги вкашайте ми. Аре, но аз ми... Намери диамант. Ай, не, сериозно, спри се. Аро? Спри се. И фърля в лавата. Добре. Или дозира ли да майнвам? Аз ще е да майна. Добре. Окей? Добре. Тей, по става. Ама че първо ти отнема диамантите? Зими ги. Кубищо. А ти си ги махнал, бе? Мхм. Гуд. Аз имам марбъл. Марбъл за кът? Да, имам за комби. Взимай го. Купая в Левин. Чик, да, аз докарах гласа на Спонджобъл, само да не мога да докарам това. Точно акцента ми това. Абе, пича на гласа, нали знаеш как е? В инвентарите ли си? Не. Глей. Чакай. Дай. Кво е това, бе, бати? Марва блок. Марва блок. Чи ще се пробвам сега да докарам гласа на Спонджобъл. И да затварям инвентарите. Добре, ау, това е болезнен. Гледаш? Какво да гледам? За какво да гледам? Инвентарите. Давай, добре. Де да имаш така крафтинг рецепта, постоянно ще иже ти в гъза. А, тя всъщност нормално си ти в гъза, тъй че. А ти къде си, ма? А. Какво? Нищо. Телепортна се до тебе и се чуи къде си. Аз след малко майка ми като се върнеш ходим за тортата. И ти като ходиш за торта, аз ходя ти такова подарък. Да, нищо ми таковаш подаръка! Искам да е чист. Сещаш се? Да. Замех тази пещеричка, като има, има. Тя е Marble to Patience. А майка му дай, бе! Ко стана? Нищо, пребах се! Чакай, чакай. Ко правиш, бе? Чакай! Изфърлям едно марво. И сега, чит мод. Та спиш тричка, ма радваш. Тей, готово! Що? Що бяха 63? Не, бях 60, бяха 20 и нещо, ама... Тя кирката ми тъп още ще се щупи. Да ги направи ли всички на Marble Brick? Заслужава ли си? Век, искаш ли кай нещо? Да ги правя на Marble Brick! А, това... Супер пикекса не работи на Emerald кирката. Не я разпознава супер. Да, лол. Супер. Иска да го тествам. Мисля, беше ми интересно. Намери ли 3 диаманта? Чакам. Чакам! Ко чакаш да израснат от земята ли, бе? Това нико... Дай, ман! Два! Единия? Да цъкаме другия. Давай. Чупих го. А я виждат тебе.
Какво? Иска да шажна. Гуд. Бегай ги сега тез. Чакай! Аре, бегай! Сега ще седя така forever. Що? Защото ма не реши. Добре. Аз ще изкопаят къде ти пропуснал всичко. Бате, събирай всичко, дето видиш, бе. Ни остави кола такива глупости, защото нямаме хиляди. Още. Те намери тъс ми на мишлото. Under addiction, on to dicks. Бате, да, до вулкана сме познали. Сега ще му се щупи аренкирката. Аз нямам повече, доколко спомня. Това торта ще взимаш? Сладоледено. А, бате, дай скирката за малко. Ай, рана. Може да я задържа? Мхм. Фейк, тенк ю. Или да ти я върна? Но. Добре. Аз имам още две. Тъй! А, да, ти имаш нормално. Аз това намерих нещо, което не е нищо всъщност. Сега ще ходим за тортата. Тъй, че той ще е един епизод, мисля, че ще е това видео. Да цяло снима. Чек, Хюнима! Хюнима веднага! Имам диамант! Имам два диамант! Повярвай.